приятели! Добра среща в началото на месец май! Май е най-хубавият месец от годината. И не само ние мислим така. Забелязали ли сте, че през май всички стават по-добри? По-усмихнати и по-жизнерадостни. Най-вероятно това е заради красотата, която ни заобикаля навън. Цъфнали дървета, пълни градини с цветя. Слънце и аромат на пролет. Сега, за да се впишем и ние в цялата тази атмосфера, започваме с усмивка и с слънчева песен. Слънчево настроение, изгрена ли от усмивки лица, продължаваме напред. Съветваме ви да останете с нас, защото тепърва ще вървим към кулминацията.
Който го може, го може. А в изворче участват само можещи деца. Такива, които са посветили таланта си на изучаването на народни песни и танци. Предлагаме ви още една среща с още такива български талантливи деца. Седнало е чоре дос, седнало е чоре, ти удо чоре дос, ти си удо чоре. Ванка на братици дос, ванка на братици, ти удо чоре дос, ти си удо чоре. Шарен чора плете дос, шарен чора плете, ти удо чоре дос, ти си удо чоре. Чичуите коне, на пайма на паса, тути ман, тути ман, тути либе на фриданья, я гаганацу, пай либе босо. На пайма на паса, надалеку гледа, тути ман, тути ман, тути либе на фриданья, я гаганацу, пай либе босо. Надалеку гледа, надалежда ида, тути ман, тути ман, тути либе на фриданья, я гаганацу, пай либе босо. Леле с вашке разсипнице, ти стара лисице, откак с тебе се срудихме, къща разтурихме. Откак с тебе се срудихме, къща разтурихме, щерка ти с нами стана, там е болест фана. Леле с вашке, мила с вашке, айде да си траймо, вкусурите, що ги има, салбете да знаемо. Лъчи от Тракия. Поздравления и за изпълнението, и за името на състава. Поздрави и на ръководителя, госпожа Кичка Славова. Продължаваме с индивидуално изпълнение. То е на Кристияна Йорданова от село Овчарци. Към рубриката Загадка. Следва да ви припомним загадката от април и да ви съобщим верния отговор. След това ще видите изписани на екрана имената на тримата участници, които ще получат награда. Как разбирате родопския израз? С дума отбавено, със роки не направя. Верният отговор на априлската загадка е: с дума развалено, с ръце не се поправя. Ето виждате колко е важно какво казваме.
Както гласи една друга много известна българска поговорка, казана дума, хвърлен камък. А сега нека да видим кои трима от нашите зрители ще получат DVD диск за пълен и верен отговор. DVD за верен отговор на загадката от месец април 2015 година ще получат Радалия Петрова, град Созопол, Павлинка Попова, град Велико Търново, Александър Минчев, град Велико Търново. Честито на наградените! Те спечелиха заслужено и затова ще получат DVD диск. Сега е време за новата загадка. Тук винаги ви напомняме да повишите вниманието си. Повишете вниманието си. Как ще продължите поговорката? Утрото е по-мъдро. Подточка А. Утрото е по-мъдро от мен. Подточка Б. Утрото е по-мъдро от всички. Подточка В. Утрото е по-мъдро от вечерта. Добре е да знаем народните поговорки. Често те могат да ни помогнат в труден момент. Ако знаете отговора, свържете се с нас. Писма да се изпращате на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът на Изворче е изворчето@abv.bg. Остава в сила и правилото. Дайте верен отговор. Получават шанс да спечелят DVD диск с народни песни и танци. Не забравяйте и най-важното. Има крайен срок. Той е до края на месец май. Днес в рубриката Видеозапознанство ще ви покажем излъчван от нас състав. Децата са от село Ветрено, което се намира във Варненска област. Децата изпълняват песни от различни райони на България. Чуйте и вижте! Шикер.
на Португаляна, благодушка мене на Шикеряна. Благодушка медена шикеряна. На момичетата от Ветрено. Ще добавим часове. Изпълненията спечелиха бронзов медал от представяне си в третия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. А сега с бърз ход се насочваме към следващото изпълнение. То е на Ивелина от ансамбъл Българче, град Сливен. Мама,
я го люби, то я нести, па на края мари то и речи. Малка си мари, пък ти за мене, а пък аз мари голям за тебе. Малка си мари, пък ти за мене, а пък аз мари голям за тебе. Стой, почакай да пораснеш, пък тога с марила при мене. Стой, почакай да пораснеш, пък тога с марила при мене. Вече сме в края на днешната ни среща. Няма да е учтиво, ако се разделим с вас просто така. Без нищо. Ето защо решихме да ви поднесем за десерт едно красиво танцово изпълнение. Вижте непременно и него. А от нас двете... Довиждане!